The policeman. ये पेपर खत्म करके आएंगे मैम, वहीं पे रुकिए, पेपर खत्म करके आइए। पीछे होइए खाने वाले सभी। जाएगा नहीं मैडम, पापड़ बैग में मत डालो, पेट में डालो। पीछे हो जाओ पहले आप। जिनके पास भी खाने का सामान है प्लीज आप लोग बाहर ही सुविधा देख के रखेंगे। खाने का सामान लीजिए ना, मना है। सादा पानी का बोतल लेके जा सकते हैं। बेटा Просто трябва да се чуе тишината. Питки. Сопче. Чудата вода е слайм. Да. Банички. Общо сето сме в Лудницата. Най-голямата, която сме виждали. Такова място май не сме били. Нещо страшно. Да. Уникално. Такси. Лудници. Най-тихо е. Най-хубавото е, че е спокойно. Може и да че... си починеш. Абе, така, ако ще да си чуеш мислите, да се вика. Канат чист въздух. Да си чуеш мислите. Еми, това е положението. Поздрави от братска Индия. Ехо, стани. За всеки случай. О, има приливна вълна. Имате на предвид, че водата в стаята, не знам дали обърнахте внимание.
видяло през едното да се влиза, през другото да се излиза. Къде си ти? Абе, колко идваш? Карна мати. Може ли да минем, че вървим с един телефон? Снима ли ме? Сия ми шот. Той има яйца. This food is for the rats. Мане алко не мислиш, мароди. Тръгваме. Тук. Лудницата е пълна в град Джодхпур. Втория големина в Раджастан. वहाँ सब बोलना कर चले भाई ठीक समय कितने जाना कर चले हमारा मुआ का पता लग रहा Цялата група потегляме с тук. Двама сме в количка. कहाँ पटकना है Отиваме към пазара за подправки. Джодхпур. Движението се регулира само с клаксон. बस बॉक्स से निकल Не, спираш от движение превозното средство. Еко! Попаднахме в задръстване. На тук-сука в задръстване. Мотори. Кой кога тръгва, не се знае. Няма светофари. Не работят. Светофарите са изгасени. Декоративни. Ето ни тук в задръстването, вълзиме, тръгваме. Тук сме в кръстовището. О, стискайте ни палци. Да не оцелем. Спи. О, си спи. Ме полегнали на най-голямата скорост. Се подпра така малко с крак. Аз което?
Намасте. Ходим пеша в Удайпур, между крави, мотори, тук-тук. Хората метат, чистят. Чудим се откъде да минеме. Нещо страшно. Хората карат децата на училище, всеки на някъде. Аби наляво, наляво. Аби наляво. Стига, няма нужда повече. Ето ги са. Бутат се. Те са с предимство, естествено. Но тук са много нахални. Винаги се промушват, успяват. Това е трафика в Джайпур вечер, час пик. 7:15, всичко живо тръгнало да се прибира. И седим в автобуса, пълзим и не може да мине. Промушват се само скутерите. И никой никого не псува. Всички са много спокойни и смирено понасят движението и трафика. Ние вече също свикнахме. На слоновете сме отгоре. Майката си тракне. Клатиме се. Но пътят е страшен, но славен. Ето къде трябва да отидеме. Там горе трябва да се качиме. И внимавай да не изпуснеш телефона. Как се
Скучно главное. Тръгваме по стария Делхи с рикши. Положението е... Ето го рикшите. Просто положението е... Не мога да се опише с думи. Викат, кръщат. तो सही है ले ले साइकिल मार के ले लो Здорово, мат. Най-добрия. Как ни се пада? Винаги ни се пада най-добрият шофьор, най-добрият камилар, най-добрият слонаджия. Майката сестра. Продават някакви работи, бизнесът си върви. Видите една много красива рикша от цветена. Но общо взето Индия си Индия. Тук някакви неща са докарали. Какво е това? Някакви фенери ли са? Стока зареждат. Стока зареждат. Джукянчетата, тук топлици, нещо прави. Сега ще видите електричеството как е организирано в този квартал. Просто... За съжаление не влязохме там. Просто е нещо страшно. Само вижте кабелите. Само вижте кабелите. Иначе плодовете са много свежи навсякъде. И зеленчуците също. Объркахме пътя или какво стана? Ще сбъркахме пътя, ще се обръщаме. Той тръгна да ни бута на ръка, да ни тегли. Ще се наслаждаваме на возенето. Гледай, какво става, гледай. Лело! Няма такова стълпотворение. От всякъде рикши. Чанди чок, маркет, Чанди чок. Чанди чок, това е пазара. Пазара Чанди чок. Прословутия. Трудно му едва набира на напълна на горницата. Той е Джезве Кокали, нашия шофьор. Водач. Нашия гид с пазара. Макдоналдс. Показва ни тук забележителностите на пазара. Баптистка църква. Баптистка църква. Християнство. Но Чандни чок. Спи на средата. На средата се спи. В цялата тая лудница и мръсотия си спи някакъв човек. лежи на земята, всички хора да го прескачат. Ето на тръжка да си. Сари маркет. Тук не ни доведаха да си купим сарията. Ние се чудихме как да се обличаме за печенето. Видяхте ли това? Сикски храм. С позлатени имена. Кубета.
не спирам да снимам, защото то ще мога да поводеем. Хора, не мога да ви опиша къде попаднахме. Просто... Мислех си, че съм видяла всичко от Индия, но... Да ни изуми. Просто ни изуми този пазар и тая разходка с рикша. В какви улички попадаме. Тук сред нищо. Насред стария град. Прави сокче. Тук този търговец продава някакви киши, плодове. Всеки нещо продава. No, thanks. अभी कहाँ दिख रहे हैं यार? नहीं दिख रहे हैं. Спряхме по някаква причина, може би защото е много задръстен. Човека бута рикшата, че е на нагорнище и не може да кара колело. И ни бута тук от поне 100-200 метра вече. Една тук мете. Той е мъж. Мъж мете, дига прахоляци между коли, между рикши. Нещо страшно. Даже и кола тук се опитва да мине. И минава мотори. Бе, моля ти. Лудница пълна. Това върти тук, седи някакви плодове, сокове, нещо се случва. Кажа кабели. Да носи виза. Да носи виза. Електрическата инсталация. Сигурно е от 17 век. Попаднахме в задръстване от рикши. Нека седи, гледа си клипчето. Мазало. Аз мотора мога да си гледа клипчето. Отпуши се. Тръгнахме. Тръгнали, пушили с движението. Тръгнахме. Успокоих се. Мале, имам чувството, че направо почва да ме хваща страх, къде попаднахме. Излязохме от малките улички и сега сме пак на булеварда, така да се каже. Викат, кръщат. Радват се. Съединенцата. Леле. Ето ги тук нашите хора. Това са жени от нашата група. Отзад един ни се кара, че го бавиме. Какво да се прави? Миризмите са неописуеми. На чистичко. На чистичко. На свежо. Мале. И да свириш, и да не свириш, това е положението. Леле. А човека ни бута. Явно стани много му тежи. Finish tour, okay? This is the bus seat. Гледай как се мъчи Буркия. Сега ще му дадем бакшиш. То е платено обаче. Ни стана жал за него. Буркия. Гледай във. Ето, гледай какво става. И след малко слизаме. Айде, бай, скоро.